Здравейте, хора! Връщам се от разболяване, защото се разболях. И сега правя видео за YouTube. Така. Сега изкачвам едно нагоре с моето колело. И ще направя едно видео, защото не съм качал от много дълго време. И да, ще ви скипна на вас една милисекунда. Ще се видим, като сме вече отгоре. Така, след изкачването, пак съм тук. И да, от това време съм карал колело. Тук ми е сянката. Оп. Хайде. Обещавам, няма да е много дълго. Просто ще отида до магазина. Така. Спра тук за стойка. Така. Ще се видим кога е дълго. И за мен 2 минути много дълги. Това е вече готово. Ето. Фокс и Фокс. И нека продължаваме натам. Така. За видеото после ще продължа там нагоре. Нямам да отида догоре. Но там има една гора. И да. И се прачкова. Да. Така, приятели, 5 минути по-късно идва и частта за видеото. Опа. Хайде, тръгваме нагоре, засивам се. Не знам на коя съм, защото на моето колело не пише. Така. Сега на ръка не мога да карам нагоре. Така, приятели, почти изкачихме половината на 6-та скорост. Първенец. И мисля видеото да приключи до тук. Аз ще се видиме съвсем скоро. Хайде, чао!